Пациент номер 199 пише, че има болки, освен това стягане нощем в гушата. Има и болки във врата, раменете, горната част на гърба, между лопатките. Тези болки доста често са свързани с храносмилането. Именно това е и една от причините да предположат, че оттам идва изтягането в гушата. Те са свързани с този стрес, за който ти казах. Защото тези части на тялото много често събират стрес. И ако искаш, мога и сега да ти дам нещо, което да започне да ти помага за този стрес в горната част на тялото, т.е. за тези болки. Обаче помисли, защото идеята на програмата е по едно нещо на седмица, за да не се пренатоварва човек. Но ако искаш, мога още сега да ти добавя нещо в дигиталния дневник, което много ще ти помогне за тях. Поред мен ще е най-добре да започнеш с светлина, защото е най-лесно. И най-лесно ще може да се отсее дали това, което ти се дава, което се избира като начална терапия, дали дава ефект. Защото ако се добавят 2-3 повече неща, всъщност след една седмица ще се чудиме заради кое от тях е, ако има подобрение. Окей, добре, значи оставаш само на светлината. Пациент номер 201